навлиза на терена Камелия Тунчел за второто си изпълнение днес. Чуваме и подкрепата в залата. Аз съм сигурна, че на всички момичета страшно много са липсвали феновете. И двете и композиции са танцовални. До момента, исках да. Исках да изчакам просто обръча да видя, защото ми направи впечатление топката. Добре, ето, позната виждате... музика. Да, от български ансамбъл. Разкошно съчетание. Носи настроение тази музика. И Камелия успява да го предаде някакси. Много е усмихната, артистична е, умее да се да представи себе си в най-добрата светлина. А пък и не е лесно да поставиш композиция по тази музика, имайки предвид кой преди теб го е направил. Точно и по какъв начин. Това също бих казала, че е сериозен риск за турския щаб. Защото всички малко или много сравняват. Няма как да не така бъде е. Така. Точно така е. Да отбележим този скок с размяна, който тя изпълнява в своите съчетания. Не е особено популярен сред другите гимнастички. Да, труден скок за изпълнение. Мисля, че на времето Ирина Чащина много го използваше. Да, точно така. Но сега с новия правилник тези не се вижда размени често. Се завръщат. Да. Така че, може би с треньорката. Всички са подготвени. Ето и още едно доказателство. 21,650 за Камелия Тунчел. Имаше неточности. Имаше неточности. Вижте оценката за изпълнение 7.